Здравейте, днес снимаме за Good Pro, днес снимаме на купата 2014 мултиплеер. Долу ще дам линк, къде да си го вземете. Ще бъдем от Русия и ще бъдем от Парк Шоу. Може да качвам на такива поредици, пишете в коментарите. И съжалявам, че се забавих толкова, че не качвах толкова време. Но просто така. И сега вече почвам. Да, нали да качвам. Хайде почваме. И го! Срещу Джек ли? Помага, това е нещо странно. И така вече резултата е изравнен. И това е гол. Чайте само. И така, да. Добре. Топката е наша. И пак е наша. И това е моят гол. Успешен гол. Хванете Джей. И гол. Сега топката моя. И забиваме 4-4, дами и господа. Сега. Бутаме го тоя. Топката е наша и забиваме. А не! Шампионския гол! Защо може да кажа? И това беше гол за нас. За тях ден. Подайна. Мордикай. И това е гол, дами и господа. Откупа мамаш. И това е гол. И това е гол. Да, ще играем с Русия. И това ли голе, дами и господа. Голе! Не се знаем. Не е гол. Дами и господа, ще вземе топката е гол. Това е гол. Айде де, топката е наша, да го господа. Гол 7-7. Топката е взета, господа, не. Топката е взета, остава още малко. От това по време. Ще караме по един матч, защото виждам, че времето ще ни стигне. Точно това отне, че е за 4 минути е за град първия матч. Това беше от първия матч от този клип. Пишете ако е кратък или ако не. Това беше от мене и чао.